Колко процента това е една лъжичка? Няма и беше тези неща. В съпровод с възстановената от Адриан Андреев лира на Орфей. Музиката на съпровода написа Милена Вълчева. Вашите аплодисменти за нашите млади колеги. Химн на природата. Изобретателна майко природо, Богиню Всемайко, многопочитана, старша, небесна царице, за всички видима, неукротима, смиряваща всичко, кормчийка, най-висша от божествата, всевластна си ти вековечна, първородена, прочута от древност, прославяш мъжете нощна и неудържима, и опитна факелоноска. с ходилата си леки премяташ безшумните стъпки, чиста си, на боговете украса, безкрайна и крайна. Обща за всички, Самата ти с никого не споделена, раждаш, макар без родител, любима, велика, греловна, умно изплетена и знаеща и разнолика. Химн на зората. чуй ме, богиню, която повеждаш деня лъчезарен. О, светлолика зора, над вселената ти руменееш и безстоноска на Бога велик, на Титана възвишен. С твоите изгреви пращаш по нейните мрачни пътеки, към дълбините подземни, нощта с тъмнокожото ухо. Водиш към дневния труд и насочваш живота на всеки. Радваш преходния род на земята. Не ще се намери никой, когато изгрееш, от твоя взор да се отвърне, след като сладкият сън надалеч от очите им прогониш. Всеки човек ти се радва, всякакъв ден живот ти на смъртните даваш. Над посветените чиста разливай свещения блясък. Химн на Аполон. Фебе, ела, ликорее, пеане, убийцо на Титии, щастие носещ, застъпник, мемфиецо славен, с лирата златна, урач, семенар, титаничен питиец, див, божество светозарно, прочут и чаровен герое, лиросвирач, хороводец, улучваш с лъка стрелометец, делски цар, оченосец око, наблюдаващо всичко, и златокъдър, вестяваш слова, откровение чисти. Чуй с милостиво сърце, за народите аз ти се моля. Целият този ефир
безпределен, с очите обхващаш. Химн на музите. Щерки на Мнемосюна и Евзевс, гръмовержица гръмък, музи пиерски, които донасите слава, блестящи, най-въжелавани вие от смъртните, с образи много, при възпитание всяко създавате доблест без укор. Души хранителки вие, които внушавате мисли, ръководителки властни на многомогъщия разум и посвещавате смъртни в мистерийни обреди вие, Талия и Мелпомена, Клио, Ерато и Евтерпа, и Терпсихора, след нея Полимния и Урания, с моята майка, свещената Калиопа. Но много багри, елате при мистите, светли богини, и донесете ни почет и ревност, възславени химни. Химн на звездите. На светилата небесни свещения блясък възславям и чрез възвишени думи зова божествата велики. Мили звезди от небето, чада на нощта, на тъмата, в кръгови вихри кръжете край вашите светли престоли. Отрас на вечния огън, родителки вие на всичко, орис съдбовна, на всяка съдба сте носачи, кормчии. Вие на смъртните хора, водачки по Божи пътеки, земни, небесни, по огнен път винаги несъкрушими, светещи изпод нощното черното рухо. С блясък трептящ, благосклонни пазителки сред тъмнината, на състезание мъдро елате, на тайства свещени и доведете до славен завършек делата похвални. Химн на нощта. Тебе нощ на богове и на смъртни родителко славя. Чуй ме, щастлива богиню, от звездния план те ме нужно. Радостна от тишината в покоя на сънния шемет. Сладост от бдения нощни, на съновидения, майко. Ти си забрава на грижи, от труд, отдих и скъпа на всички. Сънедарителка, в мрака сияние от колесница, наполовина земна и небесна, пак наполовина. Ти в кръговрата се носиш, ездачка в гонитба в ефира. Се пращаш подземния свят светлината и пак към Аида. Втурваш се, че неизбежност зла владее над всички. Аз те щастлива зова, преблажена, желана от всички, прелесна и отзивчива на всяко молебствено слово. Склонна, ела и разсей страховитите образи в мрака. Най-старият инструмент на лира е открит датира от 2800 години преди Христа. Правете сметка за какво става дума и преди колко години са свирили на този инструмент. Първоначално той е бил с 4 струни и после вече станал с 7 струни. Дами и господа, а сега гордостта на нашия прекрасен Пловдив. Фолклорен ансамбъл Тракия. От покойният пече професор Кирил Дженев, а е възстановен от неговата дъщеря Даниела Дженева. Той се състои от 4 части. Първа част
Утро в гората, втора Буря, трета Орфей и Евредика и четвърта последна част Бакханалия. Балетът се изпълнява при съпровод на народен оркестър от гадулки, кавали, гайди, тамбури, бас, тъпани и участието на народен хор. Легендата за Орфей, предполагам, че всички я знаете, е много популярна, говори за прекрасни чувства, за любов, за отношения, за чувства, което съпъсва и хората от едно времето до наши дни. Мистика, вяра в живота, живота отвън, за материалното познание, за всичко, което човек може да си помисли, той е влезнал в този спектакъл. Дами и господа, да посрещнем с аплодисменти гордостта на Пловдив, фолклорен ансамбъл Тракия.
Разказа ли за драгона ти?